помните ли котето виначко и слазиле червено-черен дим? Той, както валя, останал без пирачки, мачкаше с друг непоклатим. Той, както валя, останал без пирачки, мачкаше с друг непоклатим. Онези 11 юнака, как никой на терена не преби. Динамо, Киев, Малмио и Монако си тръгнаха с наведени глави. Динамо, Киев, Малмио и Монако си тръгнаха с наведени глави. Пуф-паф, пуф-паф, гол, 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 само Локо и само Локо. Пуф-паф, пуф-паф, гол, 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 напред, напред, напред и само Локо. Пуф-паф, пуф-паф, гол, гол, гол и всеки грант прегазен се надежда. Гол, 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 когато се играе на надежда. Само Локо! Само Локо! Само Локо! Тъй нашите обшумяват и нощи, и нека Бог да бъде милостив. Когато нас ти няма на земята, шампионът е пак локомотив. Когато нас ти няма на земята, шампионът е пак локомотив. Уф-пап, уф-пап, гол, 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 само Локо и само Локо. Напред, напред, напред и само Локо. Уф-пап, уф-пап, гол, гол, гол и всеки грант прегазен се навежда. Уф-пап, уф-пап, гол, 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 когато се играе на надежда. Здравейте, уважаеми слушатели на Локо София Инфо подкаст. И честит рожден ден, така може би малко на патерица на нашия отбор се получава. Днес сме с Таро. Здравей, Таро. Здравей, парци. Честит рожден ден на всички локомотивци. 85 рожден ден, да, доста така измъчен. Да, 85 години не са никак малко за един отбор. Говориме за реална история. Не говориме за... Нали, знаеш, разни отбори са си писали годината в името, когато за първ път са занесли топка, примерно в техния град или село. Да. Докато на Локомотив София това са 85 години реална история с всяка година участие в групите на България. Нали, знаеш, почнали сме от трета Софийска дивизия, втора, първа. Тето е думата, от най-ниското ниво сме се изкачили в първата дивизия. Не започнали. И това много... сме и до ден днешен. Да, ден днешен. Това е наистина много голямо нещо. Дори 2 години и половина, когато са се опитали да ни претопят с под името ЖСК Славия, знаеш, доста локомотивци са се дигнали. Не се е случило. Ето, че нашия отбор до ден днешен все още е жив. Мърда все още този сезон особено, мисля, че се размърда доста добре. Ами да, размърда. Сега искам още нещо да кажа за годишнината. Сега според някои хора 85, нали, цифрата 5 не била юбилей. То по принцип, не знам защо и само юбилей трябва да се празнува. Все пак е... Да, съгласен съм. Аз по принцип съм от тия хора, че юбилей трябва да се празнува на четвъртинка. Да кажем, че си празнуваме рожден ден в случая, не точно юбилей. Да, в случая, да, то не може да се каже, че и кръгло число. Нали, да, не, защото на четвъртинка мога да кажеш четвърт век, можеш да завъртиш нещо. Но въпреки всичко е
Рожден ден. Рожден ден на отбора. Сега на мен малко ми стана болно онзи ден. Само феновете се сетиха за, нали, там в социалните мрежи. Само от фенове видях пожелания. Един ред не излезна от ръководството, дори на сайта на клуба. Един ред, така да кажат, честито, локомотивци. Днеска нашия отбор празнува рожден ден. А видя ли някъде в някой новинарски сайт да се спомене новината? Честно казано и в новинарски сайт не видях. Аз така не видях, пуснахме в Гонг там, в инфото. Доста, ако беше някой друг отбор, да не казвам имена, щеше да има Тиманета и прочее. Аз съм виждал дори на отбори от трета дивизия, примерно казват Дунав Русе днеска празнува 95 години, примерно, или 90 години. Докато за Локомотив една думичка никъде не се написа. Продължаваме да се трън в нечий задник, предполагам. Поради каква причина обаче... Може би хората и не знаят, то де-факто от клуба никой нищо не направи за този юбилей. Тето е думата, една картичка, една лепенка да бяха направили или една химикалка, нещо, нека да пише 85 години Локомотив София. Не ли да бяха звънали да кажат, момчета, чуваме, че правите някакви инициативи и искате ли да помогнем с нещо? Да. Абсолютно нищо. Сега едно сме най-големите врагове там на този стадион. Ами, не знам, то може и така да се каже, може и за някои хора да сме врагове. На частното дружество. О, със сигурност, да. Знаеш много добре. Да не ги посочваме поименно. Сигурно е така. Макар че ние си ходим от любов към отбора, не е проблемът. Враг и така нататък. Мисля, че е най-точното наименование. Но мисля, че все пак ние феновете доста качествено така отбелязахме въобще цялата година рождена. Ами да, първо се започна с рождения ден на бригадите. Знаеш, направиха се тениски, значки, шалове. Вече почти са изчерпани тези количества, които бяха направени на бригадите. Сега вече факт са от вчера новите суичери, които се правят само с предварително записване. Фактически първите хора, които се записаха, са им готови суичерите. Да. Те има ли снимки вече на тях да сложим тук? Има снимки на тях. Добре, ще ми пратиш после. Да. Според мен е хубаво са станали, много качествено. Малко е скъпа цената заради доста щампи по тях, но все пак за мен е хубаво са станали. Сега то пък някой път трябва и да се бъкнеш за нещо хубаво. Абсолютно е така. Както и видя ключодържателите, каква е разликата в хубавото и в това, което е по-поснато. Да, абсолютно е така. Значи, те дойдеха мострите, два вида ключодържатели, ще избираме кой от тях да бъде. Този хубавия ще излезе може би на цена 10-12 лева. Още не съм ми отговорил точно как ще. При по-малко бройки може и на 12 лева да отиде. Другия по-постния може да излезе на 6-7 лева. Аз съм на мнение, че ключодържател един път се купува. Да. Като ще да е нещо хубаво. Тениските стане за дълго спомен. Тениските, които направихме, знаеш, почти се изчерпаха. В момента има само размери XL, но за мача с Локо Пловдив ще има от всички размери. SM, L, XL и два пъти XL сме поръчали. Да се надяваме, че ще бъдат готови. Да кажем, че по провинцията много хора поръчки си направиха. Ами да, понеже няма кой се занимава с този онлайн магазин, имах 4-5 дни свободни тук до към. Фактически ще имам още няколко дни свободни до към 11 септември, в който мога да се занимава. Сега в социалните мрежи съм пуснал, който иска, мога да му изпрата. Да, другата опция според мен е да се съберат някакви поръчки, накупи, то пък те като са в различни краища на страната. Едно момче от Лом, друго от Бургас, трето от Перник. Да. Жени също си поръчваха артикули, което мен лично ме изненада. Примерно жена на 60 години, която е гледала Начко Михайлов. Това става тениска, трябва да има на всяка цена.
Да, трябва да кажем, че тези тениски също се изчерпаха с Начко. Да, изчерпаха се, вече ги няма като наличност. И общо взето при артикулите това са ни нещата. Тази година нещо се понаправи, евентуално ще се напънем един зимен шал. Да извадим по случай пак 85 годишните на клуба, не казвам юбилей. Значки, ключодържатели се поръчват. Запалките май пропаднаха, аз така Като че това е. Иначе запалките, единствения вариант е пластмасова запалка с някакъв надпис на тях. Просто тези металните запалки страшно скъпо излизат. Ти говори ли колко ти казах? Ами иначе отиват на цена 10-12 лева някакъв. Да, но качествена запалка не е за еднократна употреба да я изхвърлиш след това. Не знам, по принцип може да се опитаме да извадим от тях, но... Може би трябва да пуснем някаква анкета някъде за това нещо, според мен. Може да се пусне сега в момента фактически, като сме поръчали новия тираж тениски. Свичерите са готови. Сега като поръчаме и ключодържатели и значки, и то ще остане малко без пари. Разбираш, ще трябва малко да, трябва да се завъртят първо. Има го и този момент. Нали, съответно и зимен шал. Искаме да купуваме. Само мога да анонсирам, че има едни останали зимни шапки в един наш фен, тип маска, които скоро ще бъдат пуснати в продажба. Сещам се, да. Бригади. Ултрасолко. На железни бригади, мисля, че. Или железни бригади. Аз имам така, мисля, че ултрасолко беше. Те 2-3 години някъде са седели, забравени и вчера ми се обади, вика, намери ги, пускаме ги. Така че който искаше може да си купи и такава шапка, да взимате тип маска. Да. Практически ти за тези ултрасолко, които говориш, те са по-старите. Значи това е нещо, което не съм виждал дори. Да, може и да не си ги виждал. Вау. Чудесно. Имаме артикули, за които не знаем, че съществуват. Те са правени в периода, когато играхме на Васил Левски. Може би са дадени на някакви хора за месец-два нещо да са били в продажба. И след това са изчезнали някъде и сега са намерени. Да. Аз тогава ходех редовно на мачове. В смисъл, аз не че сега не ходя редовно на домакински мачове, но щом съм ги пропустил, значи била някаква голяма конспирация. Както винаги при нас, де. Имаше едни такива големи сбирки на попа. Нещо там помня, с едни маратонки нещо се раздаваха. Аз на такива големи сбирки не съм ходил много давно. Да. Я кажи сега, да кажем, после ще говорим за това, за Дупница в петъка. Това е утре от наша гледна точка. Утре в 17 часа ще има контрола на стадион Локомотив и играме с Пирин Благоевград. Сега излезна една новина от някъде по сайтовете четат, че този белгийски футболист, който първо трябваше да е холандец. Да, те фактически... Преди това французин. Да, фактически заглавието в една от спортните медии дори не му казват името. Белгиец от тима на Бандаловски. Чакай, това не е ли много отдавна да излезе тази новина? Това е новата новина в този сайт. В един от другите сайтове четах, че фактически този белгиец утре, ако успее да вкара гол, ще бъде взет в отбора. Професионализма на ръководството е просто гони на ЦСК. Но виж само как звучи белгийският нападател и ляв халф. Емерик де Вризе. Хем е ляв халф, хем е нападател. Много универсален футболист. Добре, че не е нападател и либеро. Така малко звучи. Може да е, нали, добро момчето, нищо не казвам, не съм го гледал, но... По душа може да е добър, да. Да, ляв халф и нападател. Значи, евентуално утре ще можем да го видим, това момче. Да, след матча ще има среща на агитката, по случай това, че ще трябва да се прави хореография. Евентуално, да. За матча с Локомотив, евентуално почти е решено. Да си измисли горе-долу какво може да се направи, за да може да отбележим рождения ден на клуба. Така че ще има достатъчно хора, които иска нека да дойде на тази контрола. Съответно ще се продават и артикули на Локомотив, като на всички останали други мачове. Ще има сергия. Ще пиеме по една, две, три каси бира за рождения ден. Ще се поздравиме за рождения ден. И така, и чакаме 86-та годишнина.
Цяла година има до тогава. Така е. То само жълто паузата за този национален колко е чак другата седмица или по-другата тия мачове? Общо взето, Първенството. не знам дали си гледал програмата. Не, затова те питам. Отново започват мачове понеделник-петък. Понеделник-петък. Да, то се очакваше. Фактически мача с Локо Пловдив, понеделник 17 часа. Айде, септември месец, все още 17 часа. Горе-долу, пак не е, защото трябва да си тръгнеш 4 от работа, 4:30, ако си по-близко до стадиона. Да, единствено така се надявам, че все пак е първи учебен ден. Децата така ще са минали първи учебен ден и ще се прибрали от училищите. Наши там тия празници. Доста родители заради това нещо си взимат и отпуска. И се надявам това мога да не повлияе на посещаемостта на негативен план. Аз все пак по-младите фенове да могат да дойдат. Дано и ръководството да най-сетне да светне, че за ученици просто трябва да се пуснат по евтини билети. Задължително е, да. 5 лева. И дано не измисли цени на билети, като примерно ЦСК, както се измисли с Металург Донец. Не знам дали гледа. Не съм им гледал. Има някакви VIP билети по 1000 лева, някакви по 500, по 100. Така честно при нас не виждам кой ще бъде. Аз не знам, при положение, че знаят, че тия пари ще отидат в джоба на ВУП и в смисъл не могат. Не са наша грижа, но просто тази новина, като видях, тук съм се смял с глас в нас. Ето, може би, виж сега, всичко може би е един вид реклама. Сега аз мога да кажа, примерно, искам да работя за 3000 лева заплата. И друг е въпросът дали ще ми я даде. Да, точно. Някой. Не, примерно кажа, че който си поръча тия билети, ще има някаква тениска с календар, с там някакви такива работи. Но пак звучи брутално за контрола, то с Металург Донецк, смисъл. Брутално, ако има кой да ги даде, окей. Ето аз ти казвам, продавам си свичера на бригадите за 2000 лева. Некой, ако иска, може да го вземе. Да. Разбираш? То по същия начин, надали някой ще, според мен, ще си вземе билет такъв, но да не ги мисли на тях. Да, има всеки газари, дето. Да, по принцип е така. Да ги мислим, да. Така, в петъка след матча среща малко да полеем рождения ден, да обсъдим 1, 2, 3 неща. Както казахме, хореография, още артикули. Да, общо взето това ще бъде моето лично желание, нали, артикулите да се случват за сега върват по план, в смисъл такъв, че тениските си изкараха лятото, свичерите си изкараха ето сега есента, началото. Когато е време, сякам, че удържателите и значките те не са сезонни артикули. Просто имам желание за един зимен шал. Може да се изкара октомври месец, то това ще бъде. Гледам, евентуално за палки ще видим. Доволно тази година явно имаше доста голям глад за някакви качествени артикули. Доста време нямаше нищо, може би 3-4 години нищо не беше произвеждано. Те бяха много тежки тия 3-4 години. Чисто не само като отбора, ами чисто в така наречената ни държава доста... Те продължават да са доста тежки. Според мен положението в държавата... Може да направим политически подкаст. Да, за политика аз не обичам да говоря, в смисъл такъв партиите си партии, но просто виждаме, че не са добре нещата като цяло. Да, и от никъде взорът надежда да не види, както казва поетът. Да. Фактически този матч с Берое, който ще бъде пък октомври месец на 3-ти петък. С държавния отбор, Берое. Бил изместен в петък, защото имало избори. Заради между другото, хубаво, че зачекнахме тази тема, защото ако си спомняш миналата година всъщност, че имаше такива слухове, че преди да станат предсрочните избори, имаше такива слухове, че ако Бойко Борисов спечели втори мандат, това ще значи, че Гигов ще се махне от Локомотив. Защото имаше да му се дават едни пари за едни кугари, които нещо се бяха скарали с Борисов и като дойдоха Сергей Станишев и неговата клика на власт, тия пари веднага се отпушиха и бяха платени на Гигов и то остана.
А мислиш ли дали са били платени тия пари, защото аз не съм чувал такова нещо. Не съм може да съм Що му легнаха нещата и отбора така надигна глава, ПФК-то, т.е. надигна глава, мисля, че е имало някакво положително развитие. Не знам, според мен, виж сега как са нещата. Дигна глава ПФК-то, как дигна глава? Дойдоха наши треньори. Наш треньор, според мен, е с много ограничен потенциал. Ние не сме правили някаква гръмка селекция. Нищо с много ограничен потенциал, просто направиха някакъв отбор. Не виждам да има някаква промяна. Не, това не го отричам, финансовата част. Да, това не го отричам, че го има като... Нека да видим другите неща. Примерно, аз първите 2 мача се запалих да хода на Дубала. Много хубави мачове правих на учителите. Сега извинявай, ние нямаме терен, къде си посрещнаме гостите, почнахме да играем в Царско село. Къде е Царско село, къде е стадион Локомотив? Да. Една така горе-долу хубава инициатива, в смисъл такъв, сега знаеш, че футбола си играе за феновете, може има 50-100 човека. Сега трябва да ти кача, примерно на Дубала с Левски, може би 200-300 души публика имаше. С Ботев също. Беше си така, примерно някой понеделник, ако си свободен, да отидеш на матч, разбираш? Да. Изместиха го този Дубал в Царско село. Помощното игрище е в трагично състояние. То, значи, в другите държави от пустинята правят рай, ние от рая правиме пустиня. Нали? Фактически от тревата пустиня правим. Знаеш, беше донесена една изкуствена настилка. Тя клеяса някъде, не знам. Тази изкуствена настилка отиде някъде. Некой захлеби май с нея. Да, нищо не се случва, разбираш. Така че Гигов дори да е взел някакви пари и така нататък, нищо не се случва по стадиона. Нито ще се случи осветление. Онзи ден четах, че някакъв стадион Трейс Арена на Верея в Стара Загора му правят голям ремонт с осветление за 3500 души, дето е дума да ще приема мачове от УЕФА. Извинявай, Верея, Стара Загора, да сравниш с Локомотив София. Нямам нищо против, нали, хората от Стара Загора, те си имат там. Аз да ти казвам, започвам да имам, защото там за този отбор се дават едни пари, които са... Нямам нищо против обикновените хора, разбираш? В смисъл, не са виновни. Самите обикновени хора, че някой там си пере парите и така нататък. Сега, нали, говорим и за друг клуб Верея, не говорим за Берое. Но сега ти може ли да съпоставиш един клуб Верея, който, нали, айде сега тази година за първ път е влезе в Б група, да има табло, да има осветление, да има нов стадион за 3500 човека и на Локомотив не се случва нищо, продължава да не се случва нищо. Да. Не знам дали знаеш, в Криводол, дето нямат отбор, направиха нов стадион. Там по някаква европейска програма. И толкова ли сме тъпи, ние не може да кандидатстваме за някаква европейска програма също. Ами те, нали, всеки път обясняват, че не сме могли, защото било частен клуб и не знам си какво. В същото време стадиона се води на дружеството, което... всеки си прехвърля топката и никой не иска да прави, да върши реална работа или мисли, ако върши някаква работа, така да върши, че да приватизира едни пари за себе си. Общо взето така пък нищо като не се прави, те няма да се случат нещата. Направи се един басейн, който оказа, че е плажен, а не... Даже има плажен волейбол. Може да идеш да разцъкваш. Да. Поне се изрязаха там едни бурени и храсти, дето бяха пълни с боклуци. Специално това няма част за плажния волейбол. Но се направи, аз първоначално мислех, че може би водната топка нещо ще тренира на този басейн. Не знам фактически на този човек, нали, каква би му била далаверата, защото честно ти кажа, на този басейн месеците, който той активен са юли и август, разбираш. Не знам каква печала му изкараш ти от 2 месеца в годината от този басейн, но... Тази година беше малко кофти. Дори миналата година, от миналата година този басейн, юли и август, септември месец вече на него няма никакви хора. Вчера ли беше ония ден. Така беше хубаво времето все още. Абсолютно никакви хора нямаше. Беше отворен басейн. Абсолютно 7-8 човека може да има. Вау. Така че... Не знам, нали, каква е далаверата и така нататък, но просто не се случват нещата. Може да има далавера по време на строежи, някой си аз ти казвам, един клуб като Верея надали имал стадион преди 20 години, намерено му е площадка за стадион, направено му осветление, нали, така нататък, отбор без никакви привърженици.
Сега, примерно, Локомотив, ако толкова този Локомотив не може нали, да играе тук поради частни собственици, аз съм сигурен, че по Надежда има и други парцели, ето може да се направи един стадион, отбора да си играе. По Надежда и Свобода. Аз това, което исках да кажа, че може би даже не трябва да се търси в Надежда, да се направи едно малко стадионче на сгодията. Да, дори и там. Имаш два терена там, където мога да работиш нещо върху тях. Имаш в Обеля, мисля, че имаше някакво игрище, което също може. Има места около метростанция, Ломско шосе, също има места. Стига някой да има желание. Не, имаш си на самия стадион, колко отбора в момента играят мачовете си в група на тренировъчно игрище. През последните години по-скоро, де. И Ботев даже малко ще играят на тренировъчно игрище, кой още играе? Аз примерно парци ще ти кажа, че ако да речеме, сега не съм много ясно как се ди въпрос с собствеността на нашето тренировъчно игрище. Ако се направи едно стадионче за 3-4 хиляди души, заспиваш просто. Да. И фактически казваш, ето този стадион, оправите си го там, на който си е собственост и така нататък, да си го стопанисва и това и си решаваш проблема за винаги. Абсолютно. Но никой за стадиона само защото това, ако се оправи, може няма нужда от нов стадион за националния отбор, примерно. По принцип е така, аз вече съм на нея, че доста старо съоръжение вече стана. Тук няма смисъл дори да се прави. Не, че как ще е старо съоръжение най-новия стадион в София? Най-новия в София, но по принцип... смисъл неподдържано по-скоро. По принцип виждам в Европа, ходил съм насам там по разни стадиони, вече от този тип е старо съоръжение, разбираш? Са. Но това са нещата, няма да се случат, ще си седиме то пак добре, че това сектор го има, седиме на него. Да. Скоро време ще искат само под козирката или около козирката, не знам, нещо, пак ще измислят някакво нещо. Да, просто няма желание, не е някой човек да каже да се хване и да оправи тия неща. Значи Гигов показва 20 години абсолютно незаинтересовано, вдигнала ръце. Шефовете знаеш, че... Иван Василев може би се опитваше да прави нещо, само че знаем там при него какво се получи. Да, факта, че дори никой не иска да се напъне да направи две игрища за децата. Едно игрище, да, дори едно. Няма кой. Една изкуствена трева взеха на Аванта и нея я потурчиха. Да, няма я всъщност, нали, очакваше се, че тази изкуствена трева ще се сложи някъде, но няма. Да, една жена бизнесменка има, която чака нещо от общината, още си чака. Да, те се чака, днеска, утре. Не, тя може жената наистина да има желание, обаче като... Какви са тия далавери, които се въртят на този стадион, нямам никаква идея. Аре на времето беше Злонов, се знаеше, че изкарваше пари с колички от наеми. Да, сега в момента ти нали виж, че няма никакви такива отборни спортове. Просто няма така да идеш да гледаш волейбол, да идеш да гледаш баскетбол. Баскетбол няма много. Не съм много съгласен, мисля, че с боксовата зала има бокс. Има бокс, аз ти говоря за такива отборни спортове. Аз малко между другото, преди година, година и половина, две имах доста така следях в спортния клуб и бяха се доста надъхали с идването на новия шеф там на дружеството. Обаче нещо си изгубих връзката и завъртяха на други неща. Но имаше турнири, помниш, по айкидо беше, по самбо беше в залата, която... Това са така наречени, нали, силови индивидуални спортове. Аз говоря за отборни спортове. Локомотив, в които е бил винаги много добър. Няма волейбол, женския ни го закриха. Не искам да говоря, да. Абсолютно никаква информация няма. Аз се надях, нали, пак ти казвам за този басейн, надях се, че може би водната топка ще може да играе тук, но просто не се случиха нещата. Но... Толкова минорна стана атмосферата за този рожден ден. Просто дай да кажем нещо и за някой друг. Кажи, като си говорихме тук за стадиона, кажи в Дупница какво е положението там. Иначе в Дупница, какво да ти кажа, отидахме така около 60-70 човека. Едно бусче беше организирано, имаше доста хора с коли. 10 лева беше билета там.
да ти кажа, и те са си взели. При нас е Да, според и мен. те са си взели от нас полука, може би. Имаше ли хора на стадиона при тия? Така минаваш през едни лунни пейзажи, за да Още стигнеш ли? до гостуващия сектор, абсолютно. Имало и там някакво помощно игрище, което вече, нали, де-факто не съществува. Това беше за сектора там на гостите, нали? Да, но казвам но, сложили са си хората нови седалки. Почти целият стадион, само там. Без едно секторче зад вратата, дето опънато някакво знаме. Това като го казвам, между другото, тези на нашия стадион според мен вече са за смяна. Да, Амортизирали са се. за смяна, защото дъжд, слънце, това са 14-15 години. Значи сложили си хората нови седалки, оправили са си гостуващия сектор. Сега нямат табло, както в Хасково, защото Хасково дори имат и табло. Да. Тук нямат табло. В Хасково дори и табло имат. Като бях на гостуването в Хасково, бях така приятно изненадан. Сега за матча наше първо полувреме, така хубав гол на Ранджелович с глава. То пък точно тогава по време на гола имаше разправия с полицията, доста хора не можаха да го видят. Нещо, което се струва да се спомене или... Ами пак някакви полицаи да нещо се правиха на велики. Да. Фактически дори даже единия полицай си изпусна нервите и нарече там един от феновете е Кестен. В смисъл уникална селения. Да. Да повярва човек. Да, второто полувреме обаче, значи първото полувреме, другото, което мога да отбележа, Бранеков много рискован жълт картон, направи още един фал, който беше да го изгонат. Даже почнахме да си коментираме, че ако още един фал направи, може да го изгонат. Но след това момчето нямаше грешка повече. Второто полувреме Марек много ни натисна. Удариха една града, Бошката спаси разни положения, Камен Хаджиев си изкара след това жълт картон втори. Да. И интересното е, че след този втори жълт картон нашите заиграха по-добре. Стегнали се явно, да. Имахме едно хубаво положение, фрапантен пропуск на Романов накрая, просто фрапантен пропуск. Мене какво ме разсмя? Не знам дали си чел вестници, дали си гледал сайтове. Примерно в един от сайтовете на Блиц или на какво беше, и навсякъде другаде, дори и нашия сайт на Локомотив София, пише, че Романов е изваден от игра в 75-та минута. Може да влезеш дори в нашия сайт. И примерно има, нали, матч. Дори в нашия официалния, в един от спортните вестници също пише, че излява 75-та минута. И в още няколко от сайтовете, които са общите сайтове. Да, става впечатлението, че към края на матча. Така, пише, че е изваден в 75-та минута. И какво пише, нали? Така, нали, по минути и 90-та минута Романов пропуснал страхотно положение. Аджеба хората, и 75-та минута изкара, как така изпусна това положение. Може на някой друг мач да е било това. Така, окей, тези сайтове, примерно, знаеш колко непрофесионалисти работят и така нататък. Практически много често, дори в спортните вестници, примерно на отбора гост не ги пишат трите смени. Една смяна направена, другите две ти не мога да видиш кой е влезъл. Дори не го пише. Да. Също в някои от сайтовете по същия начин ти ще направи сметка, ако не си гледа матч, ще каже локото, защо само една смяна са направили. Нали, ако си някой човек, който примерно се интересува кой играч колко минути е играл, какво е станало, що е станало, в един от вестниците пише, че сме направили само една смяна. И аз така се позаинтересувах насама там по сайтовете прегледа и викам, Романов 75-та минута заменен. Да викам, я да влезна в нашия официалния сайт, там пишат съставите. По същия начин. За нашия сайт това е непростимо. Така грешка не може да направиш. Ами считай откъде си вадят и те, за да си пишат информация. Значи, не знам кой пише тази информация, но нали там има някакъв тимов лист, така нататък, поне да пита кой играл, що е играл. Смешно е, примерно, може 10 човека да се интересуват, може и един човек, може само аз да се интересувам, аз имам право на тази информация, да. Разбираш? Не може ми напишеш, че... Да, не може ми напишеш, че Романов е излезъл в 75-та минута и в 90-та минута изпуснал положение. Просто за мен това е... Как да ти кажа? България. Тотален непрофесионализъм, някой тотално не си върши работата. Можем да го посочим с пръст.
Да, ако ти де-факто, опитах се да видя де-факто какъв ни е бил състава, нищо, че съм бил на матча, така стана ми интересно. Моля? Поне припокрива ли се от медиа в медиа състава? От медиа в медиа горе-долу се припокрива, да, Горе-долу се припокрива. в една от медиите е дадено, че една смяна сме направили. В друго от медиите ги има трите смени, но нали ти казвам. Трите смени, едната някаква фалшива, разбираш. В смисъл... Смешна работа. Трагична държава. Аз съм сигурен, че примерно има хора, които биха могли да си гледат добре работата, но просто това е държавата на връзкарите, разбираш. Който от който не разбира, това работи. Явно. Не може ти да ходиш да отразяваш матч и да не ми хванеш смените на отбора. Чакай сега, ние в селската лига ли сме? Къде сме? Това е първа дивизия. Да ли си в професионалната група? Ама... Какво да говорим? Там по тия селските стадиони особено... Това ще ме прощават някакви хора, че ги наричам селски, ама как да ми нарекат? Да, за съжаление, пак ти казвам, не знам какви хора... Айде тук, като са в София, малко от малко гледат нещо, защото има повече камери, повече внимание, като че ли има на национално ниво, говоря, защото там си е на местно ниво и хората колко ли ги вълнува. Но там, въпреки... как се видя отбора на Марек като игра, примерно? Сега какво ти кажа, в отбора на Марек... някаква съпоставка, смисъл, защото... В отбора на Марек знаеш, че се ръководи голям локомотив Тони Велков. Горе-долу да ти кажа, матчът беше равностоен. Сега аз да ти кажа, тук 5 мача вече гледам на Локомотив. Още не мога да хвана на нас нивото какво ни. Разбираш. Значи в Хасково, нали, които на книга са най-слаби отбори в групата, Хасково тотално ни изпусна второто полувреме. Фактически ние имахме едно положение на края, обаче, когато можеше да вземем трите точки. Не ги взехме. Помня аз, че слушах Лок София инфо на нашия сайт и така, ако гола на Ранджелович не беше влезнал, матча Марек Локомотив София 1-1 като Хасково Локомотив София. Просто все едно гледаш същия матч с този натиск в около 60-та, 70-та минута на Марек, с гредата, по същия начин в Хасково беше. И по същия начин на края на матча фрапантен пропуск. Разбираш, просто ако го махнеш този гол, двата матча си приличат като две капки вода. От другите гостувания, с Левски знаеш, че беше малко по-така гостуване. В смисъл, доста хора си мислят, че има нещо за колисия там. В Ботев не съм го гледал гостуване. Същото, като ги гледам Левски, как играят и последния матч с Черно море, мисля, че беше с тази дуспа измислена, която им даваха накрая. Каквото и да кажем, там ще... Да, за мен този матч с Левски беше много странен, защото това е единствения матч, който съм гледал и единствения матч, за който чувам през сезона до сега, че отборът не е играл като отбор. Общо така. Знаеш, с Ботев... С Левски го гледах на стадиона бях. Така, знаеш, с Ботев беше на закрити врата, даже не го даха по телевизията. Тук от домакинствата, в домакинствата според мен отбора съвсем друго лице показва. Виждаш, че сега викахме Литек слаби, те може би наистина не бяха много във форма, но след матча с нас те се дигнаха, имат само победи. На Славия ние им почнахме тази негативна серия, вече 4 поредни загуби. С Лудогорец много добър матч. За мене. И още така не мога да кажа, сега аз имах така частен разговор с един от треньорите на Локомотив, той ми каза така, не говоря за старши треньор, с един от помощниците, той ми каза така, ние нямаме класни изпълнители, не искам да обиждам, нали, никой от играчите, но имаме много голям колектив. Да, това се личи между другото. Общо взето, според мен тези играчи са, може би на един клуб им е отказано, втори клуб им е отказал, да се дошли в Локомотив. Нали? Не искам да ги обиждам, има и от тех, примерно, които играят за Локомотив. Сега виждаш един Иво Иванов, втора младост кара, макар че така доста хора бяха много негативни към него. Един Романов е преобразен. Значи...
не помня някога да е играл толкова силно, макар нали този пропуск, който направи в Марек, просто по кривото Цялостно страхотно. Да. Виж, взеха се някакви чужденци, като Ливраменто ще ходи, които хич не играят, така не мога да кажа, че играят лошо, разбираш. Да. Ще ходи, но той има ли един нападател пред него, според мен? Да, ето сега, примерно, Том, виждаш, че се раздава момчето Да, но второто по време... на максимум, но той няма подготовка, разбираш. Той няма подготовка до 70-та минута. Той е на годинки, май. Не е чак на толкова много години. Просто според мен наистина така... някъде. 33 не са чак толкова много години. Да, не говоря за футболист в България, Да, защото в чужбина знаеш... Според мен, виж сега, според мен то не е, знаеш, че дълго време го нямаше на подготовката, не е правил добра подготовка и няма сигурно, просто с две сърца играе Томче. Да. Божидар Митрев ни извади в маса мачове. Няма какво да се лъжим. Просто аз не помня от години ние да сме имали толкова добър вратар. Нали, не искам да го урочасам нещо да стане, но не помня. Наистина, като погледна реално, ние нямаме някакви, кой знае какви единици, като погледнеш, но наистина може би имаме колектив. И сега този колектив, той ще държи до известно време. Този треньор, с който говорих, ми каза така: вика, то колектив, ама ние не имаме пейк. Една-две контузии, един наказан и в един момент отбора ще рухне. Нямаме пейк. Ние имаме 3-4 резерви, нали, Дамчо Тъча, Румен Трифонов, Траян Траянов. Четочко. Да, примерно Пепи Димитров някой път го пуска. Просто че те се използват в такива ситуации, за да изгорят. Да, но ти нали разбираш, че просто наистина 2-3 контузии не дай си боя се случат и някой има наказва. Избягвам да мисля за това. Да почнат картони и така нататък. Ти, освен тези, които ти ги изборих, имаш Пепи Димитров, Даниел Гаджев. И общо взето аз не помня някой да... Значи за Пресли не искам да говорим. Пресли е в тотално лоша форма. Гледах два мача на дублите, беше най-слаб. Просто трагичен. Наистина това не е този футболист, който помня аз, нали. В смисъл, той който даваше за нали, нещо, кой знае какво, нали, но все пак играеше. Той пропусна фрапантни ситуации на дублите. Просто не може да си представиш. Не случайно не попада в първия отбор на Локомотив. Сега това беше преди един месец, в момента не му знам формата. Може и да е по-навляза в форма, но това, което видях, аз се оплаших. Често ти казвам. Да, общо взето като погледнеш на нас, това ни отбора. Имаш Сашко Манолов, който така от няколко мача не е влизал в игра. Като погледнеш Даниел Гаджев, го споменахме, който знаеш, че всеки път, когато влезе, получава картон. И просто не мога да се сета някой друг от пейката, който би могъл да влезе. Виж, това са 3-4 човека, където няма кой. Другото, което е притеснителното, е, че преди матча с Марек излезе информация, че им били платили половин заплата. Ами, уж по половин... Това, че знам, че им се виси с 3, сигурно вече може би с 4 заплати. Слушай сега, моята информация наши това е. Извинявайте, сега да довърша. Извлечеше като някакво супер гордо, ще играят, що не играят. Няма никакви проблеми, платени на половин заплата. Така, но то не е половин заплата, нищо не са получили преди матча с Марек. Пък е моята информация. Какво? Че нищо не е дадено преди матча с Марек. Това пък е моята информация. Сега гарантирам за 100% вярност. Сега може да са дали на играчите, не са платили на треньорите, но моята информация беше, че... Да, последно, което се знае, че са дадали само някакви по 1000 лева премия за матч с Славия. То би сега. Не знам какво ти кажа. Виж, че в България нещата са оле майко и с тия телевизионни права. Сега ще видим и Диема до кога ще издържат.
има доста хора, особено така по-възрастни хора, които много се възмущават, че не могат да гледат мачовете. Немат си хората. Да, обаче човек като гледам телевизия. как ги отразяват мачовете и такова, въобще няма нищо общо с тия неща, да. сега гледахме. Безспорно е така са. Аз смисъл такъв, че нали, живеем в такъв свят, особено така тези хора, които живеем така по-в София и така нататък, не се замисляме за тези неща. Но има и предвид, че в провинцията положението наистина е трагично и доста хора може би не могат да следят тази група. Нали, поради това, че телевизия Диема не е фирма. Но сега това не са наши неща. И не знам, може да измислят някаква платформа, радиоплатформа за това нещо. Не мога да ти кажа, аз лично... Като си взел правата, просто някак си, не знам... Аз лично единствено така бих им препоръчал просто, ако може да не дават мачове в работно време, в работно време. Значи просто няма никакъв смисъл да ми излъчваш матч в 2 или в 3 часа през работно време, сега като гледах програмата. Да, дори като си на работа, как ще гледаш този матч? Да, то просто няма смисъл, разбираш. Значи едно е сега, примерно, 5-6 часа нещо иди да види, примерно в петък. Некак си човек може нещо да се измъкне от работа или да гледа. Нали, ако не е тенденция, примерно, да е само за един отбор, примерно, да знаеш, един матч има в годината, петък, нещо, в работата ще излъжиш, ще се измъкне. Но почва да става много. Да почва да те редуват понеделник, петък. Ето сега домакинството с Локо Пловдив е понеделник. Айде после примерно с ЦСКА си събота, Черно море си неделя. Ама примерно знаеш, че Черно море е гостуване в неделя. Ако искаш да отидеш в неделя на матч и понеделник си на работа... Трудно ще се върнеш, но айде те примерно да кажем, че не мислят за гостуваш и да това. После следващото ти домакинство е с Берое. Петък, 4 часа. Добре. После... Не е добре как 4 часа. Да, избори, нали, и така нататък. Не е предвиден матча за излъчване. Разбираш, мен това много ме очуди. Викам, добре, защо са дадени тия матчове в петък, в 4 часа, без да е предвиден за излъчване? Да. То видиш ли било избори, ми направени в събота. Сега в събота, да, верно, ще излъчват някакви матчове и така нататък. А тия, които няма да ги излъчват, например и тек събота. Знаеш колко интересува фена, че по същото време ще да ми върви там кой беше, примерно матч, нали, за да не се такова. Само да погледна кой. Не, даже още по-добре, докато ти върви този матч и кажеш в момента, нали, кой си стадион се случва и какво си. Нали, затова си взел правата за тази група, за да мога да отразяваш всичко. И после пищиш, ама защо некой си направил пиратко да се излучва. Така, абсолютно сега надали феновете на Локомотив София и Берое ги интересува, че в събота от 3 часа по телевизията играят Марек и Левски. Разбираш? То да кажеш да беше матч. Да, примерно, значи който си ходи на Локомотив, би си отишъл в събота да си го гледа този матч. Нали, защото примерно в неделя има избори. Да. Марек и Левски е за телевизионно предаване, Локомотив Пловдив Литък за телевизионно предаване 17:30 и Лудогорец Славия. И всичките мачове са от телевизионно предаване. И двата мача, които... Добре, извинявай, какъв е залога в Марек Левски и какъв е залога в Локомотив Берое? Два отбора в Подем и два отбора за Урали. Ами да ти кажа честно, аз бях изненадан, че примерно Локомотив Берое има паднал от програмата. Честно да ти кажа, ако щеш и на Лудогорец Славия като е залога, но айде Лудогорец Славия, нали, заради мачовете на Лудогорец. Аз лично съм изненадан. Ето ще ти кажа и предния кръг Черно море Локомотив София също отпада от програмата. Гостуващите ни се. Така, за сметка на кой мач мислиш? Литък с Марек. Логиката е феноменална. Както и да е, сега... Знаеш сега за Варна специално... На това се вика точно пропаганда грозна. Специално знаеш за Варна, сега човек дори да има голямо желание, 100 лева трудно ще отдели да отиде. И сега примерно за дадения фен на Локомотив... особено след август месец. Така, за дадения фен на Локомотив би било интересно да го гледа този матч Черно море Локомотив София. Според мен матч с много голям заряд ще бъде. Винаги се получават здрави матч от там. Така, този матч пада от екран за сметка на Литък с Марек. Каква публика пред телевизионния екран ще събере Литък с Марек? Според теб. Нищо не искам сега, нека хората си играят. Не, аз нищо не искам да кажа против отбора. Примерно, ако беше Марек Литъкс,
съм съгласен. Нали? Може би има някаква интрига, но за мен Литекс Марек никаква интрига няма. Не знам, просто логиката, тотално пазарната логика липсва. Да, пак ти казвам, много се очудих, че и двата мача Хасково, Черно море, Локомотив, София, Берое, паднали от екран, нали, двата мача, които няма да се дават. Единственото, което си мисли Таро, знаеш ли какво? Че не знам какъв е договор, но предполагам, че има клауза за дадени пари на даден отбор за бройка излучвани мачове на него. Може и да има, единственото, което си мисля е някой да казва, ако ни ги дадете на нас тия пари, ние от тия пари ще ви върнем еди колко си пари. Може и така да, но пак ти казвам аз за мен. Аз нещо не мога да измисля предвид това, което се случва. Литекс Марек не може ми го сравняваш с Черно море, Локомотив, София. Не, че съм пристрастен, не че е нещо. Сега да. Ще Черно море ще се понедигна, няма да се... Не, защото примерно Марек Левски мога да кажеш, че има... Да, добре, те Марек ги дадат повече по телевизията, отколкото нас ни дадат по телевизията. Добре, окей, аз съм съгласен, давай си го Марек Левски, нямам нищо против. 15 часа си почва Марек Левски, 16 часа нека си почне Локомотив, София и Берое. Да. Да, няма да се излъчва по телевизията, окей. Надали някой, който ни в този случай, между другото. Надали някой, който ще иска да гледа Локомотив, София и Берое, има хора закупили си абонаментни карти и така нататък, ще се върнат и няма да дойдат на стадион, защото видиш по същото време по телевизията е Марек Левски. Извинявай. Да. И другия матч, който Хасково Черно море, и той отпадна от това екран, и той е в петък по 4 часа. Аз много, пак ти казвам, бех фрапиран, защото викам, хем не са на екран тия два мача. Значи това го правят БФС тапаците, това телевизията не би трябвало да има нищо общо с това нещо. Да, така си мисля. Мисля, че може и БФС да го правят, не мога да ти кажа съди или няма. В смисъл такъв, щом това са мачове, които няма да се излучат по телевизията. Да, няма никаква логика да са в петък, разбираш. Няма никаква логика да са в петък. Да, но ето, че Локомотив София Берое ще бъде в петък. Според мен трябва крайно време феновете на различни отбори да се съберат и да отидат в БФС и да тупнат там по масата, защото аз даже бих се радвал ние да подадем една такава инициатива, защото това са пълни безобразия. Може да искаш да се разходим още малко натам. Извинявай, мога да се смеят, че сме една шепа хора. По другите стадиони не виждам да има много повече хора на нашия стадион, обаче защо ще правят на маймуна и ще... Абсолютно, значи смятай, че това на половина веднага публиката, Локомотив Берое, вместо да си бъде в събота, просто няма никаква логика и то 4 часа, нали, в петък. Ако се разходим още малко на там програмата, примерно гледаме следващия кръг. Да, добре, с Локомотив София Ботев играем в неделя, забележи, че са 13:30 октомври месец. Човече. Ще се дава по телевизията поне. Има някакъв смисъл, ако се дава по телевизията в неделята или половина. Ще се дава по телевизията. Не, аз в това виждам логика. В смисъл, часът е олигофренски за България. 13:30 октомври месец. Да, за ноември, декември 13:30, окей, но все пак още октомври месец 13:30, така един час. Не знам. Странен е часа, обаче пък денят е неделя, така че... Отиваме още малко по-натам. Следващия кръг. И виждаме още една олигофрения. Само че вече с други два отбора, Славия, Локомотив, Пловдив и Хасково Марек, които са паднали от екран. И забележи, пак са в петък. Славия, Локомотив, Пловдив в петък. Без да въобще явно ръководителите не само на нашия футболен клуб, ами и на други отбори нямат никакво желание мачовете на техните отрочета, поверени да се посещават от хора на стадиона. Просто аз, да ти кажа честно, направо съм фрапиран. Просто не мога да разбера защо примерно един такъв мач трябва да бъде в петък. И сега забележи, Литекс Локомотив София, също в петък 18:45. Какво пречеше примерно този мач да бъде в неделя? От 13 часа имаш Ботев Берое, в неделя от 18:45, примерно Литекс Локомотив София. Какво пречи да бъде в неделя? А трябва да бъде. Ще го дадете по телевизията. Ще го дадат по телевизията. Ето ти. Ето още един мач с Литекс. Между другото не мога да кажа, че петък колко хора да сядат пред телевизионния екран според те. Петък вечер точно. И петък вечер е... Сега какво ти кажа? Края на работната седмица, доста хора, знаеш, и с колеги, и с такова излизат да разпускат. Истина, петък не е такъв ден. Просто няма никаква логика за мен тия мачове в петък.
А какъв матч има в неделя тогава? В неделя, примерно, играят Ботев и Берой от 13 часа и друг матч няма. Ах, Пречеше да бъде от 16, от 18, от 19. Просто, примерно, този матч да бъде в неделя. Литекс Локомотив София. Той е направен в петък, 18:45. Фактически пак трябва да се бяга от работа, пак за да може, нали, да отидеш ти на този матч. И пак ти казвам, още два матча са направени в петък, Славия, Локомотив Пловдив, Хасково, Марек. Петък, там пък които даже обаче няма не ги избори. дават по телевизията, да. Да, там пък даже няма избори. Просто, не знам, за мен е пълно малумно. И отиваме, примерно, с Левски, домакинство имаш на 2 ноември, пак неделя, 13 часа. Пак едни такива, какво ти кажа, едни безумни часове. Абе, 13:30 такава, мога малко да го защита, в 1 часа вече... 13 часа. Верно, някой ще си каже, си смее, бе, половин час, ама реално то половин час вече си се наял, отпуснал си се... Да, сега фактически ти, ако идваш от другия край на София, ти трябва да бягваш в 11 часа, Да. за да може 1 часа да си на матча. Да. Не знам, ето сега, примерно тук другия матч, който примерно ще бъде в петък този кръг, Марек Лудогорец, 14 часа петък. Не знам, извинявам се, ама... И това е без телевизионно излъчване. Да, а не телевизионно излъчване. 2 часа петък. Ма не знам, пак няма абсолютно никаква логика. Защо? И при положение, че да кажем... Първо, тази телевизия, извиняй, какви пари ще изкара от този матч? В 2 часа в петък. Не мога да ти кажа. Няма ли толкова този ден някакви матчи? А фактически в събота на 1 ноември има само един матч ССК Славия от 17:30. Само един матч има. Ета Марек и Водогорец, примерно, не може да играят в събота от 2 часа. Да. Но сега според мен има и нещо друго. Знаеш, че Диема отразяват тия неща. Те си предават английска лига. Преди малко, но чакай. Нищо чудно. Аз не знам точно програмата в Англия как е, що е, но може би има по това време разни интересни мачове в Англия и нашето първенство отива на втора сметка. Пак не са им чак толкова безумията. Да, но ти по този начин го убиваш този продукт. Разбираш ли? В смисъл, вложил си някакви пари в него и умишлено го убиваш. Убиваш. И примерно... Защото те има, нали, има по 2 дни, мисля, че преподават първенства. Нова спорт тема, мисля, че имат и нова телевизия като опция. Евентуално ти английските мачове, няколко се засича. Не им знам политиката. Да, ако имат желание, винаги могат да завъртят нещата и да си направиш продукта. Не знам партии за мен, при положение, че има само 6 двойки футболни срещи. Да има мачове и в петък и в понеделник за мен е абсолютно безумие. Два от мачовете да сте в петък и в понеделник, а дори в кръгово има по 3 мача. Ето задаваме въпроса към БФС, някой ако слуша. По 3 мача има в петък. Нали, и други отбори има потърпевши, освен нас. Да, не сме само ние потърпевши. Защо се прави това нещо? Каква му е логиката? Нали, искаме да върнем хората по стадионите. Как ще върнеш каква хората е причината? Аз трябва да ти кажа, че нали, тук се оплакваме 13:30, но все пак това е по-малкия дявол, нали, като от 13:30. Да, не, що ме в събота или неделя, мога да го извиня. До някаква степен. Но петък 2 часа или 3 часа е пълно безумие. Пълно безумие. Дори 17 часа също. Ти се прибираш, надали ще седнеш пред телевизора, много по-малко хора. И както ти казвам, те до сега, примерно по нова телевизия, много от мачовете се гледах от такива хора, пенсионери, дето с по-малки доходи. Аз затова ти казвам, че доста пенсионери по селата нямат кабелна телевизия. Да. А фактически реално активно работещите хора, сега примерно ако е в петък един матч, той трябва да почва поне от 19-20 часа. Дай да не кажа 20-19 часа, за да може, нали, да свърши 21 часа и да се прибереш като хората. Да. Като за финал, примерно, нали, за 15-ти кръг излезе програмата, Славия Локомотив София, 8 ноември, забележи събота 2:30. Бре. Това може да бъде. Аз не помня от колко години не сме имали гостуване на Славия и матча да е в събота. Да, винаги последните години ще е в понеделник, в петък. И, знаеш, миналата година 6 мача и 6 бяха през седмицата. Да. Сряда имаше междинни кръгове.
Сега е събота 2:30, похвала за БФС. Едно Матчът- плюсче им писахме. Да. За сега, защото мога го изместим. Не забравяйте. Като нищо. И матча забележи, няма да се предава по телевизията. За Ерзори Стрелево. Малкото столично дерби отпада от екран. За мен е по-добре. И за мен. Честно. Може повече хора да отидат Да, да гледат фактически- двата отбора. Фактически да, има го това нещо, че... Ако трябва да бъдем парти честни, 4 мача на кръг са много да бъдат предавани. Сега те верно, те са си направили сметка, на ЦСКА винаги се дават мачовете, на Левски винаги се дават и на Лудогорец винаги се дават. Доколкото така гледах програмата. И на Марк. Не, и примерно, те на Марек ги дават сега тия два мача, които споменахме, защото са с Лудогорец и с Левски, разбираш? Да. Значи като Не, гледам Литекс програмата, казвам. винаги на Лудогорец, на ЦСКА и на Левски се дават мачове, плюс още един мач от кръг или айде два, ако примерно в съответния кръг примерно играят ЦСКА Лудогорец или Левски Лудогорец, нали? Да. Три отбора помежду си, може още някой отбор друг да закачи. Ботев, ако не беше Честно да станал ти там. кажа, примерно на Ботев Пловдив, така изненадващо, да ти кажа честно, не им дават много мачове. Даже Всичко дали... политика според мен. Да, нищо чудно. Даже да така честно, тук даже им бех видял един доста интересен матч, който май им чувства, че им е паднал от екран. Матч е Черно море Ботев Пловдив, който няма да бъде излъчван. Не знам. Според мен, между другото, това не трябва да дойде толкова от феновете роптаенето, колкото ръководителите на съответните клубове. Да, абсолютно да са. отидат в БФС и да тропнат и да кажат, чакай, щом няма да ми дадете матч по телевизията, Аджева, какво и пречи да е в събота? Защото това Абсолютно е нищо. техният джоб. 1000 1000 лева от билети, ама 1000 лева от билети. 1000 лева ще платиш на домакина, разбираш. Да. Ето сега, като се така бърз поглед в програмата и ми кажи ми, примерно Локомотив Пловдив Берое. Само една проста сметка каза 60-70 човека в Марек сме отишли. По 10 лева билет, 670 лева. Да. Ето правя ти една бърза ретроспекция на 9-я кръг. Кажи ми, матча Локомотив Пловдив Берое, примерно с какво е по-малко интересен от Хасково Левски или Славия Черно море? То в пъти по-интересен. Да, но ето пада от екран. И Марек Локо Пловдив също е паднал от екран. Също интересен матч. Просто като погледнеш, просто си ги дават мачовете на Левски и Лудогорец, ССК и на някой, който се падне. Общо взето И Литекс. хвърлят зарчето за четвъртия матч, да. Да, общо взето Литекс като цяло. Да. Адски грозно. Просто е... Между другото не мога да го нарека комерциално, защото е нещо вън комерциализма това. Ето сега, друг пример ти дам. Лудогорец Хасково. Извинение, Лудогорец Хасково. Безумно. По-интересен от Черно море Берое. С абсолютно нищо. На мене поне. Не само на тебе. Да знам, че примерно Лудогорец ще бият с 5 гола разлика. Абсолютно. Не, те може да се озъбат и нищо да не стане. Да, но като цяло, според мен Черно море Берое би бил много по-такъв здрав матч. Аз ги виждам сега Черно море, примерно са ощетени също като доста мачове. Да не говорим, че Черно море и Локо Пловдив в момента имат закачка в дъното на таблицата. Така е. Ето аз ти казвам още един матч на Черно море. Не е смисъл такъв, че матч има залог. Аз ти казвам още един матч на Черно море, който няма да бъде предаван. Черно море Ботев. Няма да бъде предаван. Ето с Локо София не им предават. С Локо София не им предават, с Берое не им предават, с Ботев не им предават. И имаш Марек Лудогорец. Безумно просто. И това е, че малкото мачове, които предават, да кажем, на тези отбори извън тази троица Левски, ЦСК, Лудогорец и до някъде Литекс, така, като се загледам в програмата. Малкото мачове на другите отбори и отиваш в петък, понеделник. Защото, примерно, ето на нас едно домакинство, че ни предават Локо Пловдив и отидехме в петък. Да. Но...
тази държава нищо не се случва нормално. Това е световно известен факт вече. Да, има си сега някои отбори, както ти казваш, може би ще си вземат доста по-добри парички. Сега Според аз мен не знам това рейтинги и така нататък, но лично сега аз не искам да съм пристрастен, нали, да кажа на Локо София трябва ми предавате мачовете и така нататък, но сега примерно за мен като Не, зрител... не, виж, че не говорим само за нас. Да, примерно, за... пак ти казвам, за мен като зрител много по-ми интересен един мач Локо Пловдив Берое пред Хасково Левски. Разбираш? Сега казвам ти като зрител. Нали, това го виждам в един от кръговете, примерно. Това мач. Или сега ти няма да ми предаваш Черно море Ботев, примерно, такъв интересен матч, ми даваш там някакъв... Или Локо Пловдив Берое. Да. Няма да предаш. Който също... Така е, сега тук днеска четах, че Някъде. на 24 септември ще бъде първите мачове за купата, 16 на финалите, още... Ама аз се позаинтересувах. Викам, бе, тази купа нещо, няма ли да почва? Да, нещо се засмя. Намерих един сайт, дето пише, че на 24 ще почва, фактически първия кръг ще бъдем гости, само в един матч на някой по-ниско дивизионен отбор. Ау. От Б или от В група. И примерно никъде още нищо не пише, жреби, това, сега колко иде... Каква хубава програма се направи за телевизионните излъчвания? Четвърта. Ами аз да ти кажа честно, тук нали направиха една промяна, тук като взеха те правата, Диема. И така, тук тези кръгове, първите, които предаваха, имаше само по един матч в петък, разбираш? И викам, тия са евала бе, по един матч в петък, другите 5 матча събота и неделя. И сега като видях новата програма, то винаги... Тя има от БФС, що мачовете, които са ни напускали в петък, не ги предават по телевизията. Да, но фактически имат си много мачове в петък, понеделник, които си ги... Да, и са в 2 часа явно и 1:30. Да, фактически сега като погледнеш 9 и 10 кръг, на 22 понеделник и на 26 петък няма мачове, защото явно тогава е кръга за купата на България в сряда и не може да имаш понеделник петък. Да. Няма мачове в понеделник и петък, има само по един в петък и другия кръг един в понеделник. Но после като погледнеш примерно октомври, има избори, нали? Тези мачове, дето са наблъскани в петък, без да се предават. Пак имаш някакви 12-ти кръг петък, 13-ти кръг имаш, 3 мача имаш петък, 13-ти кръг. Не знам какво трябва да се направи, за да се работи нормално. После имаш петък, понеделник. Това ти каме, едно си говориме феновете години наред, обаче не. Петък, понеделник, трябва да има мачове. Това е. В никакъв час. Да, нито нещо телевизията ще спечели, нито такова. Само се прави на футбола. Само на футбола ще се прави. Пак ти казвам, горе-долу до някъде бих се съгласил, ако имаме стадиони с осветление и примерно както в Германия с отопление и така нататък. Не знам дали знаеш сега примерно стадиона на Реал Мадрид. Там колкото и да е студено, той се... Да. Едни такива слънчеви лампи се отоплява. И ти като си зрител там не може да ти стане студено, разбираш. Да, ако имаме такива стадиони с отопление и така нататък, нека да правят петък 9 часа, 9:30 мачове, както е в Бундеслигата. Окей. А ние нямаме такива стадиони за това нещо. Не, дори да са без отоплението с осветление. Парци реално погледнато зимно време, пък ноември и декември да ти почва мач на лампи е безумие. Да. Зимно време. Лятото съм съгласен. Август, септември, може да ти почват някакви мачове 8-9 часа, в петък може да си излучва по един мач. Ама вече ноември, декември месец, това е вече пак да те изгоним от стадиона. То навънка примерно на минус 5 градуса, ти не играеш, когато е топличко да каме в 2-3 часа, знаеш по-друго е, ще да играеш на лампи от 9. Знаеш какви студове има. Ноември и декември. Да, особено извън София. То не е дено... Аз знам на времето са го измислили осветлението, заради такива мачове да не се играят в жегите. Да. Това мисля, че много се задълбочихме по тази тема. Непрекъснато си я дъвчеме. Да, но не, то няма лошо, нека така да стане по-глобален подкаст.
Защо, както казахме, обещахме другия брой политика, започваме да бистриме. Не знам дали за хората по принцип е интересно това нещо, което говорим, но... Според мен е много интересно и би трябвало да ги накара да се замислят. И ако чуят повече хора и се заинтересуват и решат да направят нещо, дори още по-добре. Аз дори ще го рекламирам така повече в... Забравих звучката. Не мога да ти помогна, за съжаление. В превюто за подкаста ще рекламирам, защото това си е много сериозна и важна тема и според мен би предизвикала доста голям интерес. Да, значи виж сега, фактически тя програмата е изкарана до 15-ти кръг, това е 8 ноември. След 15-ти кръг още 5 кръга ще има. От 8 ноември има там. Което... Какво да ти кажа? Примерно тогава имаш мачове понеделник, петък, знаеш ноември, декември месец по време, това за мен е безумие. Те трябва да почват от 2 часа, от 3 часа. Намести ги, бе! Намести ги 2 мача събота и 2 мача неделя, като искаш да даваш. Давай го един от 1 часа, другия го давай вечерта от 5, да речем, от 6. Може да ги нагласиш. 4 мача са. Не, защо мачове, които не се дават по телевизията, това е сигурно казвам за последно спирам, защо мачове, които не се дават по телевизията, трябва да се играят в петък и понеделник? Да, фактически ние сме един потърпевш с този матч с Бероя, който е в петък без да има причина. Пак ти казвам, аз в първи момент, така като викам, аз Бероя ще ни дават матч по телевизията, обаче после гледам, не пише, че ще го дават. И после викам, защо примерно няма матч в неделя, викам, избори. И гледам, примерно, 15 часа Марек Левски. И сега като им гледам политиката по принцип, както гледам програмата, нали, на Диема, политиката им е докато си излъчва някакъв матч да няма друг на неговия гръб. Не мога ти кажа, макар че не винаги и така. Ето сега, примерно 8-я кръг, Левски Славия на 14 септември неделя от 18:45. От 19 часа си започва Литъкс и Хасково, който няма да го дава, примерно на гърба на този матч. Защо трябва матча Бероя Локомотив да бъде в петък? Просто за мен няма логика това нещо. Няма абсолютно никаква логика. Че играе ли Марек и Левски? Никой не печели от тази врътка. Абсолютно никой не печели от тази врътка. Да, знаеш. Сега, примерно, ти си купил абонаментна карта и да не можеш да ходиш. Миналата година доста хора... Реално аз губя, защото не мога да отида на матча. Да, много хора роптаха миналата година. Аз познавам хора, които просто няма как да излязат от работа. И вика, добре, аз съм дал там N на брой лева, искам да си ги ползвам. А не мога да излеза. Да, вика, ако един-два мача в годината, окей, ама те вика всичките ни домакинства бяха така. Айде, тази година е малко по-добре. За сега, да. Но примерно, малко по-добре, Локомотив София Бероя, това примерно за феновете на Локомотив интересен мач. Мисля, с Бероя стават хубави мачове. Да. Някакъв дразнител си това. Добре в групата към момента, между другото също. Да, направи го събота мача, нека да дойдат хора. Няма друг мач в София в събота, освен това. Примерно да кажеш, че нещо от към полиция, от такова няма такова нещо. ЦСКА и Ботев Пловдив играят същия ден в петък, ама примерно от 18:45. Просто за мен няма логика това нещо. Няма. Но просто докато не се разпърди, така да се изразя, някой не стане скандал. Сега така като им гледам програмата, други мачове, не ти казвам. Къде спят ръководствата на клубовете, се питам аз. Ами, аз знаеш какво съм чул парци. Примерно, дори за футболистите и за ръководствата, много добре ми идва като има мач в петък. Изиграват си мача и събота и неделя почивчица, разбираш. И сега фактически ти ако си... това не ги вълнува събота и неделя почивците, те си без това си почиват цяла седмица. Чакай сега да ти кажа. Примерно ето сега, Локомотив София и Бероя играят на 3 в петък, нали така? Изиграваш си мача в петък. Следващия мач ни е чак на 19 октомври неделя. Нали се сещаш, събота, неделя, така една хубава почивка, примерно ще ги пуснат 4-5 дена, може някъде на лагер да ги заведат в паузата и чак на 19 октомври, примерно има някакво тук прекъсване на пенеста. Таро, нали са професионалисти?
професионални футболисти. Ти искаш да кажеш, нали, клубовете къде такова. Аз не бих се очудил нашите сами да са поискали този мач в петък да си играе. Да, нашите не ги коментирам между другото, само да ти кажа. Да са казали на БФС, не искаме този матч да го изиграме в петък. Смисъл, разбирам те едно, какво ми говориш, но аз коментирах по принцип клубовете, другите. И не знам, парци, не мога. Защото примерно в Пловдив знаеш колко хора ходят на матч. В Стара Загора знаеш колко хора. Да, те понамаляха и в Пловдив и Стара Загора. Да, вече точно между другото това щях да кажа току-що, но пак ходят доста хора. Не е това, което беше. В сравнение с София. Цялостно София. Не е това, което беше да, все пак. Да. Въобще отлива но това е за друга тема, за друго предаване, защото мисля, че така както нямаше за какво да говорим доста добре. То виж сега, ти каза за отлив, аз бих ти казал и нещо друго. На фона на стандарта на българина, 10 лева е доста скъп билет. Много скъп. Киното вече колко ти е? Сега хубаво карти. Окей, ти ще си вземеш карта, ще си посещаваш домакинските мачове. Ма е много стуване колко пари ти идва. Защото ти като платиш тук 10 лева и навънка е по 10 лева. Да. И като дадеш 20-30 лева за път според локацията, в Хасково беше 6 лева, ама примерно там още не се беха усетили. Доста си е 10 лева за... за човек, който работи, примерно ще ги отделя. В България има много такива социални групи, които са в неравностойно положение. Просто ни е така държавата. Ученици, пенсионери, аз да ти кажа честно, ако си един ученик, как ще събереш 10 лева да идеш на матч? Да. Всека седмица. Да. Ако ти дават вашите по 2 лева, няма как да стане. Ако си един пенсионер, дето познавам пенсионери, дето обикарат по промоции някъде, защото примерно е с 10 стотинки по-евтино млякото някъде или с 5 стотинки доматите. Как ще извади един пенсионер 10 лева за билет? Трудно. Добре, предлагам да... окей, парци живи и здрави. Откриваме темата. Пак ще се чуваме по-натам, ако има нещо. Да, като дойдат изборите ще направим един политически обширен политически локософия. Не знам, аз така честно политика не се интересувам, не знам какво правят, що правят. Винаги гласувам обаче, защото не гласуването води до по-страшни работи. Да, принципно си прав. Лошото е, че аз не виждам смисъл и гласуване. Аз ще ти кажа, като не гласуваш една друга етническа партия, протрива ръце. Това е така. И които сега правят още по-голяма организация за тия избори, иска и да му ходят, не знам си колко избирателни секции в Турция, примерно 3 пъти повече, нещо от сорта. Точно така, те протриват ръце тия партии. Има и една друга партия с един твърд електорат и тя също той е твърд, ама се рони всяка година според. И тя протрива ръце, като не гласуваш. Разбираш? Да. Лошото е, че хората не виждат за кого да гласуват и не виждат реални резултати при гласуването. Лошото е, още по-лошото, че при негласуването пък не се виждат също никакви резултати. И отплеснахме се между другото това, което сега искат да направят за задължителното гласуване. Аз в един момент бях супер много за това нещо, но в следващия момент се замислих. Добре, Аджева, като ме задължат да гласуват, обаче аз не си харесвам никой от кандидатите и не искам да гласувам. Пускаш празна бюлетина. Добре, какво следва от това нещо? Защото искам, примерно, задължително гласуване, обаче трябва задължително, за да има валиден резултат за изборите, да са гласували 51% от населението, които трябва да гласуват. В България бих го сложил да са дори 75%, но както и да е. Избягай ми света. Не знам, аз да ти кажа честно, не виждам нищо лошо в задължителното гласуване. Ще ти кажа, ти примерно си гражданин на една държава. Моята теза ти е това. След като си гражданин на тази държава, трябва някакво отношение да проявиш, дори с бялата кола. Да, това е, чакай, че ми се върна мисълта. От тези 51%, които са гласували и от тези 51%, които са гласували за тези избори, 30% са пуснали бяла бюлетина, защото са несъгласни с това, което се предлага. Какво се прави в този момент? Аз значи да ти в този момент в България се прави това
игнорират се тези, които са гласували протестно и се прави правителство с тези 10%, 20%, които са гласували за дадени партии. Точно така. Аз, примерно, знаеш какво бих ти казал? Ако, примерно, го въведат бяла бюлетина, няма на столчето никой, няма депутат. Да, не си заслужил да влезеш, разбираш. Вместо 240 депутата ще влезете 15. Разбираш? Няма го кокала. Да, 15 ще решават, окей, 15 където са ви избрали, но са ви избрали. А не ти да ми влизаш с де-факто, примерно, за тебе са гласували 10% от населението, но понеже са гласували 20%, ти да ми вземеш 50%. 10% цялостно са гласували. Значи за теб е гласувал 1%. Значи, ако за тебе са гласували 10% при 50% избираемост, все едно 20% взимаш. Ти де-факто на другите депутати нямаш право, защото реагират тутище. Ще бъдат по-малко депутати, да, пак ще си избират по същия начин там. Просто няма да ги има други тарантутници. Защото то де-факто с един човек, примерно, само аз ще гласувам на следващите избори, разбираш? И само с моя глас ще влезат 240 човека, разбираш? 100% за някоя партия, да кажем и ще кажете. Безумие не е пълна... Иначе нищо лошо няма в задължителното гласуване, според мен. Сега може би доста хора ще му не, то няма нищо лошо, само че когато няма последствие от това, че си гласувал протестно или не протестно, не си дал мнението, че от тези те не заслужават да те управляват, но въпреки това, понеже няма план Б, все пак те отиват да управляват, ами тогава защо е това задължително гласуване? Защо има? Не знам. Да, де факто ще те разкарат до урната да си путнеш една бяла бюлетина. Но виж сега има нещо друго. Има много хора фантоми в списъците. О, да. И фактически, сега да кажем, аз съм тая етническа партия, за която гласуват винаги 10% от населението. Като разширя фантомите, имам 1 милион фантоми, които така иначе няма да гласуват, разбираш. И аз имам парче от баницата от тех. А примерно, ако имаш задължително гласуване, така ще се поизчистят тия фантоми, според мене. Има много хора, които са починали, фигурират в списъци, хора, които въобще не живеят в България. Да, може би ще изчистят, аз исках нещо друго да ти кажа за тези фантоми. Колко хора бяха гласували по данни на последните избори? Нямам никаква идея. 2 милиона 300 хиляди нещо, такова ми се мота в главата. Води се, че в тези фантомни списъци има между 600 хиляди и 1 милион. И какво да говорим? Значи българското правителство е избрано на, айде няма да ги кажа на 50%, но 30% е управлявано от мъртви души. Избрано. Това е абсолютно така, фантоми. Аз имам приятел парци, който го мъртва държава. Българин, но той не живее в България от 15 години. Фигурира в списъците тук. Да. Той ви каза как го до тук да гласува. По-фигурирам тия списъци. Има хора починали и така, които фигурират в списъци. Ти казвате ми, той не е гласувал, по-малък процент. И така нататък. Има нещо друго с това гласуване. Значи ти като си граждани на тази държава, минималното изискване за България е ти да имаш основно образование. Нали? След като ти си в тази държава, ти трябва да имаш основно образование. Ето е думата, за да те признавам аз тебе за човек. След като нямаш основно образование, ти нямаш право да гласуваш. Именно заради това по принцип не гласуват, нали, хора под 18 години, защото те не могат да вземат решение, макар че имат основно образование. Да. Доста хора под 18 години. Но се приема, че човек до 18 години няма право да взима решение. Нали така? Да. Аджиба, ти си на 20 години и нямаш основно образование. Значи ти имаш право да гласуваш, а то, който примерно е завършил основно образование на 16-17, няма право да гласува. Значи след като нямаш основно образование, изкарай си основното образование, има и право на глас. Сега извинявай, как тебе ще те управлява един човек, който няма основно образование? Какво разбира той? Не кам, че примерно тия, които имат средно и висше, нали, са някакви големи интелекти и така нататък, но все пак имаш някакви по-големи възможности в живота, по-широк мироглед. То, което е без основно образование, за 2 кебабчета ще си даде гласа. Значи, ти за да имаш право да гласуваш, за мен трябва да имаш минималното изискване, което е на държавата. Трябва да имаш основно образование, за да си граждани на тази държава.
А тук нищо не се спазва, никакви закони, никакви... Аз знам, че в доста държави е така, по този начин. Нямаш основно образование, Да имаш, айде. да имаш, да си изкараш. Да. Фактически, знаеш, че има и много длъжности и така нататък, където примерно без дадено образование, когато ти съжалявам, трябва да изкараш. Това дискриминация ли е? И не е дискриминация, това е изискване. Да. Виж обаче ти като човек, който не се интересува от политика, как превърнахме нашето спортно предаване в политическо. Така ги виждам нещата. Последно да кажа, примерно вчера гледах пак така някакви незаконни постройки. Да. Как такъв политик, не мога да ти кажа така партия, беше иска да се бори незаконните постройки там по тия гета. И излезнали такива малко по-интегрирани хора от малцинствата, по-така казва връзки и така нататък. Ние искаме държавата да вземе мерки и тези незаконните строежи да ги озакони. Да. За да не се стига до там. Ами чакай само малко. Аз да ти кажа честно, знаеш какво хубаво парцел, че съм си заплул в Южния парк. Ще ходя си занеса тук ли си направя една къща. Да. И после ще кажем дискриминация. Да. И ще искам държавата, нали, няма къде живееш, си продавам апартамента, ще изпиеш и изям парите и ще кажа, аз нямам друго жилище, тук в Южния парк ми харесва. Защото специално този квартал, за който става въпрос, той е дето е думата на гърба на Западния парк и според мен би бил доста хубав квартал. Знаеш, че до парковете са едни от най-хубавите квартали и едни от най-хубавите места за живеене. Викам докъде стига тази наглост. Преди примерно година пак една такава жена от малцинството се изтъпани пред телевизията и вика: вика, аз вика 10 години не съм плащала ток, сега тия ще ме карат ток да им плаща. Да, спомням си от това между другото. Какво да говорим? Сега това ти казвам, това го гледах сутринта. Държавата да вземе мерки и да узакони незаконните строежи. Това не е ли дискриминация спрямо другите хора? Абсолютно. Значи, и аз искам нека да е незаконно нещо да си построи да ме узакониш. Знаеш кое още по-смешно, че когато реално държавата влезе се свърши работата от Европейския съюз и да ти съдят за правата на човека, защото си го бутнал единствения дом на тоя. Няма да го нарека човек. Да. Това е лошото, защото пак ти казвам. Всеки може да... И аз мога да си продам апартамента, примерно, който живее и да го изям на кебабчета и на кефтета за 2 месеца и да кажа, един път се живее, майната му. Да. И после да каже, оле, таковите ме, аз няма къде да такова. Няма къде да живея. Си направи тук градинката пред нас едно бунгалце и ще кажем, не друго жилище. Трябва да узаконите. Абсолютно. Да. Добре, така ще завършим днескашния доста интересен и дори политически брой на locosofia.info. Без да взимаме превез за някаква партия. Да, абсолютно не е. Чисто тет нещата, за да не кажем едно към едно, защото Сашо Диков може да предяви някакви претенции. Но това ще е днес от нас. Не забравяйте да посещавате нашия сайт locosofia.info, ultrasoco.com, ibu.org. Феншопа ще работи със сигурност до края на тази седмица, нали така, Теро? Феншопа ще работи до 10 септември. Ще имам възможност да се занимавам. Значи фактически последните неща мога да ги изпратя на 11 септември. Така, това е много професионално от наша страна, обаче такива са... После няма да ме има. Евентуално октомври месец. Сега има човек, който му осведомява там, някой, който пише имейл на самото там Ultras на адреса, ме осведомява какви са поръчките и така нататък. Другото е във Facebook. Да. Може да видите, има публикувано в групата на Локомотив София какви артикули има в наличност. До 11... Точното име на тази група. Локомотив София футбол тим, на латиница се пише. Да, Локомотивска, предполагам. Да, само локомотивци над 500 члена има. Да. Пак казвам, до 11, който си, там може да види артикулите, който си поръча, ще му бъде изпълнена. След това може да почака доста време. И след това може би до октомври месец. Ако някой друг нещо не се наеме, ама нещо не виждам, никой не иска се наеме. Да, работата е неблагодарна. и ниско платена. Живи и здрави. Да кажем, не платена. Да.
правиме го за локомотивската общност. Локомотивеца да може все пак да се чувства горд в дадения град, да си сложи една тениска на локомотив или едно шалче и да каже, ето и аз имам нещо на отбора. Да, така е. Ние сме едни тимуровци истински. За каузата локомотив. Добре, парци. Добре, Търо, това беше 10 от нас. До нови срещи. Да. Пак ще се чуваме по-натам след някой матч. И покрай изборите задължително един обширен... Да, дано да не сме доскочали много на края на слушателите. Дано не сме. Всичко хубаво на всички. Живи и здрави! This train is bound for glory. This train is bound for glory. This train is bound for glory. Children, get on board. No more weeping and a wailing. No more weeping and a wailing. No more weeping and a wailing. Children, get on board. This train is bound for glory. This train is bound for glory. This train is bound for glory. Children, get on board. No more weeping and a wailing. No more weeping and a wailing. No more weeping and a wailing. Children, get on board.